Много се радвам, че се видим за много години, ако не сме се виждали още в новата 23-та година. Много се радвам, че можем да започнем пак нашите семинари и ще ги започнем както ги започнахме в началото с професор Елизавета Мусакова, което е част на нашия научен колектив, която ще ни говори за Зограф като книжовен център в 14 век. Ще имаме вероятно няколко семинари, които се съсредоточават на различни книжовни центрове в 14 век. Те, че давам дума веднага на професор Мусакова. Надяваме се технически проблеми да не ни пречат, обаче много я благодарим за всички сили, която вече е дала за този семинар. И ще споделя сега презентация. Елизавета, заповядай. Благодаря, Марко. Предварително се извинявам на всички, ако възникне такъв проблем, който ще направи нашата среща невъзможна, защото цял ден, наистина днес дадох много от себе си, както казват, но не дадох всичко от себе си, защото иначе нямаше да ми остане нищо. И така, нека да започнем с заглавието на презентацията и на тази тема, която днес ще разгледаме в семинара. Към края на това заглавие може да се постави въпросителен знак. Опитът да се очертае някаква по-цялостна картина на проблема ще бъде извършен в 4 последователни действия и моля за следващия слайд. Както виждате, най-напред ще бъдат представени писачите, за които има данни от ръкописите, че са работили в манастира. На второ място ще бъдат представени тези ръкописи от 14 век в сбирката на Зограф, в които има имена на писачи. След това третата част от този подход ще представи ръкописи, чието общи особености позволяват хипотезата, че те са правени в това място. Разбира се, това е само едно начало, което се поставя с тази част от изследването или от тази методология, която прилагам в случая. И последната фаза ще бъде, разбира се, проверка на мнения за зографски произход на ръкописи от 14 век. И тези ръкописи, които ви показвам тази вечер, са избрани именно защото могат да служат като опорни точки, за да се установи каква е евентуалната книжовна практика в манастира, доколко я има, доколко я няма и каква е тя. Така че точка 3 и точка 4 всъщност са тези места от нашето изследване, мисля, че това се отнася и до целия проект, които тепърва ще бъдат, така да се каже, допълнително оглеждани, обогатявани с нови сведения и накрая да бъдат доведени до някакви по-категорични заключения. Така че първия писач, с когото ще се срещнем тази вечер, това е небезизвестният вече, надявам се, иеромонах Гавриил, еклесиарх на Зографския манастир, който е оставил своето име в двата триода, Постен и Цветен, Синай 23-24 от славянската сбирка. Така че моля следващия слайд. И първи, значи и третия, и четвъртия представят писмото на еклесиарха Гавриил, което, както лесно може да се забележи, не се отличава с никаква изтънченост. Точно обратното, това е едно писмо на книжовник, който може да пише, а всъщност Гавриил основно е изпълнявал друга служба в манастира. Част от неговите задължения е било именно да следи за порядъка на службите, да няма грешка в начина, по който се изпълняват.
Следващия наш герой е Серапион, който участва в писането на Синай Слав 23 и който някакси до голяма степен остана в сянка, когато се коментираха на известните писачи от 14 век. В тази връзка излезе една моя публикация, която следва по-ранните публикации на Георги Попов и на Таня Попова. Двата ръкописа за сега се смята, че са писани около средата на 14 век. Може да покажете и слайд номер 6, още един пример от ръката на Серапион. Третия писач, за когото имаме сигурни сведения, че е писал своя ръкопис в Зограф, това е Василий, който е бил четец в Зографската църква. Моля следващия слайд. Ръкописът е Миней за октомври от 3-та четвърт на 14 век, според датировката на водните знаци върху хартията. Сигнатурата е Зограф 62. От същия ръкопис един лист се пази в Руската национална библиотека с сигнатура F Римско 1-618 с една бележка в долното поле на предната страна, вероятно оставена от Порфирий Успенски, където се чете Василий Зогър, съкратено Чтеца или Чтеца, не знам къде е ударението. Ето можете на следващия слайд, номер 8, в дясно да видите тази бележка, оставена с молив. В каталога на българските ръкописи от Руската национална библиотека датировката на този ръкопис е от последната четвърт на века. Писмото е полууставно, типологически попада в новия Търновски устав, но това е главно, което се отнася до първата страница на ръкописа, която рязко се откроява в сравнение с останалите негови части. Писмото и по-нататък има по-изразен наклон в дясно и множество бързописни начертания. Този книжовник очевидно е добре школуван, може да бъде наречен и калиграф, особено ако търсим това определение потвърдено отново ще кажа от тази начална страница, защото тези или първите няколко листа всъщност, които са много старателно писани и именно те представляват един много близък вариант на Търновския литургичен устав. Някои изследователи, както знаем, го определят и като полуустав и ние се въртим в този омагьосан кръг на нашата терминология и на критериите, по които ние разграничаваме на тези две основни форми на писмото. С напредването на работата, почеркът на този писач става още по-свободен в един естествен процес на по-бързо писане. Бележката на книжовника обаче на лист 160В, т.е. версо, поставя проблем. И сега ви моля да погледнете на този слайд номер 8, картинката в дясно, тъй като в нея типът писмо може да се приобщи към търновския устав или полуустав, но както общия му вид, така и писането на отделни букви, а даже и мастилото, изглеждат по доста различен начин от писмото в основния текст. Сега с тук разбира се правя едно малко отклонение, просто един коментар върху този ръкопис и задавам въпроса, има ли основание да допускаме, че бележката с името на Василий е добавена от друг, който би могъл да има отношение само към поръчването на ръкописа. Отговора в случая е не, защото текста на тази бележка е недвусмислен. Книжовникът видял, че за славословието на Бог липсва един месец и той, без да е подбуден от други го, ревностно се заел да препише липсващата книга, която приложил в църквата на великомъченика и победоносец Георги. Поставени сме в ситуацията да приемем, че той е използвал този различен стил на писмото, за да открои бележката от останалия текст, което би ни дало представата за диапазона в книжовната практика на Василий. Възможно ли е вписването все пак да е по-късно? Показателна е приписката с молив,
под текста на колофона. Това е долу в полето на листа. Полагаю, що ета книга била писана в 16-м столетии. Архимандрит Парфирий, 30 июня, 30 июня. Така е написано, 1859 година. Напълно е възможно Порфирий погрешно да е датирал целия ръкопис, тъй като не е правил анализ на водните знаци. Но е също така възможно той да е имал предвид тъкмо писмото на Колофона, което е имало за образец търновските писма от 14 век, но би отговорило на една реставраторска в кавички тенденция от 16 век. Тук ще вметна отдавна подсказваната от Елена Коцева изследователска работа по установяването на връзките между писмата от 14 век и техните по-късни наследници. Така или иначе, при тази изложена мисловна спекулация остава без логичен отговор на лагащия се въпрос, а къде другаде би била разположена оригиналната бележка на Василий, след като наличната е на гърба на листа, където е краят на Минея. Налага се и още едно вметване, а именно, че ръкописът е бил реставриран и преподвързван, но допълнителната информация, която бихме получили от подвързията, евентуално, разбира се, е завинаги унищожена с безобразното подновяване на подвързиите в Музографската библиотека. Следващата част от така представения подход се отнася, както казах в началото, до тези ръкописи, в които намираме имена, но нямаме никакъв сигнал къде са писани тези ръкописи. И така, първият от тях е ръкописа, известен като Грубанов триод. Моля за следващия слайд, номер 9. Това е със сигнатура Зограф 39. И както наскоро имах възможността да установя, се оказа, че той е само един от писачите на ръкописа и неговият дял обхваща един сравнително малък участък от целия текст между листове 42 версо, и то не целия лист, до лист 71 В. Както казахме, няма данни за мястото, в което е писан триодът. В същото време, единият почерк с полуустъгнато писмо и почеркът, който неточно беше отъждествяван с Грубан, отговаря в пълна степен на писмото в Минея за юни-юли, запазен в три сбирки. Фрагментите в Руската национална библиотека по годин 49, фрагмента от библиотеката на Академията на науките в Петербург с сигнатура 4521 или Сирко 39 и самият ръкопис Хилендар 609, който съдържа основната част на този Миней, датиран от Димитрия Богданович от средата на 14 век. Сега можете да видите следващия слайд, в който показвам точно тези почерци, които не отговарят на дяла, писан от Грубан, но по тип писмо, а и по начертания са изключително близки до споменатите фрагменти и до хилендарския ръкопис. Ръцете в Погодиновия фрагмент и в хилендарския Миней. Сега можете да видите следващия слайд, номер 11, после номер 12 и след това номер 13. Имам само тази не особено добра репродукция от хилендарския ръкопис. Така че ръцете в Погодиновия фрагмент и в хилендарския Миней показват обща книжовна практика, с това според мен няма съмнение, но самата Климентина Иванова не твърди, че писачът е един и същ, макар че тя установила, че дяловете са от същия Миней. Писмото и почерка в този Миней са много близки до писача, който аз съм нарекла писач номер едно, т.е. анонимен писач в Грубановия триод, както съдим от тези репродуцирани страници. Можете отново да върнете малко назад, примерно до слайд 11, отново слайд 12, за да имате възможност по-добре да
сравните тези мои наблюдения. Що се отнася до датировката на Грубановия ръкопис от 2-та, 3-та, 4-та, 14-ти век, аз поделям мнението на Толя Торилов, защото по-ранната датировка на същия ръкопис беше, мисля, 14-ти век. Къде е писан обаче Хилендарския Миней, остава неясно. Доколкото аз знам, може би тук Милена би допълнила, ако знае нещо повече, доколкото аз знам, за този Хилендарски Миней също не е ясно къде е бил написан. Следващия писател с годината 1359. Този колофон се споменават различни интересни подробности, но не и мястото, където е писан ръкописът. Особеностите на полууставното писмо и почерка за сега не са довели до категорично установени аналогии. Следващия писач с оставено име в географските ръкописи, това е Даниил в ръкописа Зограф 106, моля следващия слайд, номер 15, ръкописа датиран от 3-та четвърт на 14 век. Сега, този ръкопис със сигурност ще трябва да се гледа още и още, защото при първоначалното впечатление за участието на няколко писачи, надделя изводът, че писачът е един, който в процеса на работа променя маниера си на писане. И затова казвам, че са необходими още проучвания. Името на Даниил се появява един път на лист 21 версо. Даниил писава и това виждате на левия слайд. И втори път на лист 36 ректо в бележка, която е писана с глаголица. Тя е в долното поле, както виждате. И гласи «Аз, Даниил, писах сие». Малко така разчитането не е съвсем сигурно накрая. Мястото на написване не е посочено, но в ръкописа има интересна бележка, която в каталога на зографските ръкописи е коментирана като благословия към цар Йоан Александър. Моля следващия слайд, номер 16. И там долу това ситно написано нещо, което виждате, е именно тази бележка. Текстът гласи следното. Утвърди Боже веро християнскою и спаси благовярно го на царе нашего Йоана Александра. На мене ми се струва, макар че може и да греша, че това е по-скоро молитва за закрила на вярата и на царя. Още повече, че на лист 230 ве, има друга бележка, която гласи помощник и покровител близ не в спасение, която като че ли подкрепя предположената емоция, вложена в първата бележка. Дали тази бележка е сигнал, че ръкописът е писан в столицата? Тоест, така да се каже, да го отпишем от зографския списък. Но не мога да кажа нищо в момента. И както казах, не съм сигурна дали правилно интерпретирам смисъла на тази бележка, оставена от Даниил. Следващия ръкопис ви представя, и следващия слайд ви представя добре известния Драганов Миней с спорна датировка от края на 13 или началото на 14 век, който е много пъти споменаван в научната литература, описвани са подробностите на неговото писмо. Колкото до самата бележка на писача, пък наскоро други колеги, а това се вижда и при най-първичен преглед на ръкописа, беше обърнато внимание в една публикация на повече от този очевиден факт, че бележката не е запазена в оригиналния си вид, а в значително по-късен нейн препис. Аз тук поставям Драгановия Миней именно само в порядъка на тези ръкописи, нали, които са снабдени с име, пазят се в зограф, но нямат свидетелство за происход. Сега, следващия случай, можете да видите и сега следващия случай е на слайд 18, моля да го покажете. И тук искам изобщо да обсъдим с вас
дали има или няма име. Защото си признавам веднага, че тъй като не съм филолог, аз изпитах известни колебания по отношение на разчитането или тълкуването на тази бележка. Става дума за едно изборно евангелие с сигнатура за град 37, което е датирано от началото на века. Според каталога зографския, писача е поп Драгия, който е оставил името си на лист 70 версо. Това е, което виждате в момента на вашите екрани. Неговата бележка гласи: «О горе ти, о горе, попе драги и старче, за не увидиши». Моят въпрос, който, както казвам, вероятно е невежествен, е следния. Възможно ли е драги да е епитет, а не лично име? Разбирате, че аз изхождам от съвременния български език, а не от познанията си по старобългарски. Що се отнася до самото писмо, дори от този слайд, който аз нарочно съм обърнала на опити, за да се вижда приписката, бележката, писмото е калиграфско, отговаря на критериите за устав, мисля, че в най-голяма степен. Правописът е Двоеров и Двоюсов, т.е. той е определен като ръкописът, определен като български. И тук, повтарям, мястото на написване не е посочено. Сега, нали, вашите коментари бих очаквала, като приключим с тази не особено дълга презентация. Следващия писач, който оставил името си в зографски ръкопис, това е Теодосий. И това е следващия слайд, номер 19, в ръкописа зограф 45. Бележката е на лист 67А, а самият ръкопис е служебник, датиран от третата четвърт на века. За този ръкопис ще стане, мисля, че дума след малко, още веднъж. За сега няма да направя друг коментар. И за това ще премина към третия пункт от предложения метод на работа, който се отнася до евентуалните търсения на аналогии с ръкописи, които вече ни дават някакъв сигнал. Или до този момент, разбирате, че това е една много работна фаза, или че до този момент са били проучени съответно количество ръкописи. Така че тук ви представям три ръкописа на следващия слайд, номер 20. Като първия от тях, зограф 83, това е също небезизвестният своден зографски патерик, датиран от средата на века, който според мен, разбира се, това дебело подчертавам, че са предварителни наблюдения, който като тип писмо се доближава до писмото на писача Василий, който виждате отдясно. И още един ръкопис от зографската сбирка, номер 90, в който едни от листовете от 101А до 113А и директно, писмото е много близко или даже почерка е много близък до такава степен, че се колебая дали не става дума за същата ръка, до зограф 83. Тоест имаме два ръкописа, които доста близко си приличат и, нали, по системата А прилича на Б, Б прилича на С, значи С прилича на А. Тук, нали, не е точно в този ред подредбата. Но такава е в момента логиката на нещата, както казвам, доколкото съм успяла правилно да определя тези типове писмо и самите почерци. Двата триода, които се намират в Синай, постния и цветния, са много важна отправна точка, от която трябва да се търсят писачи с идентични на тях или сходни почерци. Както казахме, нито почерка на Гавриил, нито почерка на Серапион до сега са били установени в други ръкописи, затова можем само да се надяваме, че в рамките на проекта ще попаднем на такива. Като имаме предвид останалите писачи на синайските триоди, в типологията на така наречения нисък устав с модул квадрат попада калиграфското писмо, поне така изглежда на ужасните черно-бели дигитализирани микрофилми, попада калиграфското писмо, употребено от анонимния писач 1,
в Синайския кодекс 23. Там, освен уставните форми, има и бързописни елементи, което знаем, че изобщо е една, вече бихме казали, типична черта за ръкописите от 14 век или за една голяма част от тях. Един момент само. Така, сега можете да погледнете слайд 21, където представям именно това писмо на анонимния писач номер 1. В тази група с колебания, с условност, можем за сега поне да поставим и анонимния писач 2 от същия ръкопис. И сега следващия слайд, моля, 22. Където най-отгоре виждате писач номер 1 от Синайския триод. Под него в черно-бяло е писач номер 2, анонимен от същия ръкопис. И останалите ръкописи, които за сега поне смятам, че попадат в тази група, това са Тертеровото евангелие, Песнивеца на Йоан Александър с двамата негови основни писачи, Минея за януари от Зограф 35 от средата на века и сборника с богородични канони, който е също в сбирката на Руската национална библиотека. Обаче за тази група, така за сега събрана, при събирането на изобразителен материал, трябва да търсим още паралели, както и да прецизираме така определената за момента група. Такава липса на установени до сега паралели се отнася и до Василий и до Даниил от тези, нали, писачи, за които имаме някакви данни, така или иначе. По-горе посочих също с големи колебания общите черти в писмото на Зограф 83, 62, който е ръкописа на Василий, и листовете от Зограф 90. И можем да погледнем слайд номер 24 с едно прескачане, просто за да си припомним, как изглеждаха тези ръкописи. При едно евентуално потвърждаване на тяхната връзка се подават още насоки на изследване. Тъй като, например, в Зограф 90 няколко ръце пишат с поп Герасимово писмо. Като тук веднага възниква и проблема дали са няколко ръце, дали това са по-малко ръце, дали не е една ръка, защото всеки, който се е занимавал малко или повече с типичното поп Герасимово писмо, мисля, че вече е наясно колко трудно се разграничават индивидуалните почерци, които използват това писмо. Има известна прилика в стила на писмото между един от показаните анонимни писачи в Грубановия триод и това писмо, което виждаме в ръкописа на Лалое, но както беше посочено, нито за триода, нито за свързаните с него ръкописи има данни за произхода, за който само допускаме, т.е. по-скоро се питаме, дали пък не е хилендарски, ако съдим по факта, че основната част на Минея е в Хилендар. Сега бих искала, понеже малко пропуснах, да се върнем на, сега ще ви кажа на кой слайд. На слайд 25, където показвам още от анонимните почерци в Синайския ръкопис 23. Както виждате, тези писачи стигат до 6. Това е на следващия слайд, 26. И след това имаме още поне два варианта на почерци в Синайския славянски 24, това е на картинка 27 и на картинка 28. Така че виждате, тези ръкописи, специално синайските, ни подават една добра храна за по-нататъчно изследване
И то, разбира се, не би могло да бъде проведено без да притежаваме една голяма част от снимките на ръкописите от 14 век, което за сега все още е едно условие, което за жалост не е изпълнено. Сега от тук аз преминавам към последната част на тази презентация, която се занимава, разбира се, съвсем бегло с въпроса, отнесен към ръкописите, които малко или повече се смятат записани в Зографския манастир. И тук материала ни е много беден, защото той се свежда до два ръкописа. Първият ръкопис е на следващия слайд, номер 29, който в каталога е описан като пергаментен псалтир с последования. Това е зограф 55, но аз се чудя дали това е правилното му наименование, тъй като заглавието на лист 1а сочи псалми за избрани празници. И ако те са последованията към псалтир, те са доста много, защото заемат 108 листа. По характера на тези последования се съди, че ръкописът е писан за Зографския манастир, защото те се отнасят, част от тях, до Свети Георги. Въпросът е дали това е указание, че ръкописът е писан там. Датиран е от края на века, а една от неговите заставки принадлежи на типа, който е много характерен за ръкописите на иеромонах Лавренти, и с тези заставки преди доста време се беше занимавала нашата скъпа колега Нина Габова. Тя ги преследваше по линията на царските ръкописи, но тези заставки се появяват и на други места и можете да видите въпросната заставка на последния слайд от презентацията, номер 30, за да имате представа за кое става дума. Следващия ръкопис, втория в тази група, както казах, тя е много скромна. Това е Драгановия Миней, за който произхода е неясен и е много спорен. И всъщност професор Васил Гюзелев е този, който в своята книга за библиотеките и книжовните средища в средновековна България през 13 и 14 век, без никакво колебание казва, че е писан в Зографския манастир, но не привежда никакви особени аргументи. И тук по отношение на този ръкопис ние ще трябва, разбира се, да се доверим много повече на нашите колеги, които се занимават с съставите на минеите. И тук основно ми се струва, нали, че трябва да чуем тежката дума на Мария Йовчева, която по повод на Добряновия миней, мисля, че успява в една съвсем нова публикация, ако е вече излязла, да установи, че той притежава един много характерен кръг от търновски служби, с което като че ли се потвърждава неговия по-скоро търновски произход. Дано да не бъркам, защото си признавам, че нямах време да се върна до статията на Мария, за която и благодаря, и благодаря изобщо за това, че тя сподели с мене тези сведения, още преди да излезе статията от печат. И така накратко, какви изводи можем да извлечем от този направен преглед? На първо място трябва да откроим липсата на единна писаческа практика в подписаните зографски ръкописи, ако съдим по двата синайски ръкописа и по ръкописа на четеца Василий. При това, според дадените им датировки, те попадат в един все пак сравнително по-голям период от време, между средата и третата четвърт или последната четвърт на 14 век. Това е малко относително, защото това е известен смисъл, може да се нарече широк период. От друга страна, може да се окаже, че тези периоди се засичат някъде, нали, малко след средата на века и началото на третата четвърт. Това са също въпроси, които биха се решили при едно по-прецизно датиране на най-малкото на тези ръкописи, които позволяват такова уточнение. В търсенето на взаимовръзки между ръкописите от 14 век, които биха ни отвели към евентуално по-пълно очертаване на книжовната работа в Зограф,
От особено значение са на първо място зографските ръкописи, които са писани от няколко писачи. Или разкриващи различни стилове писмо при един и същи писач. Ще си послужа само с един пример. И съжалявам, че нямам картинка от него, защото аз поръчах твърде много изображения от зографската сбирка на братството на зографския манастир и реших, че ще бъде нахално да искам и още един ръкопис. И тук е мястото да изкажа, разбира се, своята благодарност към братството, да изкажа благодарността си към отец Атанаси и към отец Кузма, който ми съдейства за изпращането на картинките. Така че, които, както добре знаете, са с един вид авторско право на зографския манастир и ние нямаме право да ги разпространяваме, а имаме право да ги ползваме само ето в такива, за такива цели. За вътрешна употреба, без да се разпространяват по никакъв начин в мрежата. И така в ръкописа Зограф номер 3 от 1368 година, съдържащ постнически слова на Свети Василий, началните листове са писани с полуустав, който бих го нарекла образно, особено като нямам картинка, гъвкав. Тоест, той има редица бързописни начертания, самите буквени стъбла обикновено се извиват и бързописните начертания обхващат високото Т, големия Р или крайни букви в реда, каквито са А, Яд, Ук и отново големия Р. Въпросът обаче е, че на лист 3А в долните редове плавно се преминава в още бързописни форми на А, в още един бързописен вариант, Ж в две бързописни форми, от които едната е Ж, което се пише много лесно и бързо с три чертички на кръст, и така нареченото панделковидно Ж, което има едно засукване от едната страна, значи пак движението на перото е едно. За се изписва също под много по-свободен вариант и цялото писмо леко се разтяга на ширина. И когато обърнем този лист на гърба му, виждаме вече едно типично поп Герасимово писмо с всички негови характерни особености. И сега, дали това е отделен писач или е все първият, който е демонстрирал на предишната страница промяна в маниера си на писане? И именно промяната прави приемливо второто допускане, че, че имаме работа с писач, който просто работи еднакво успешно с двата начина на писане, с двата стила писмо, както искате да го наречем това нещо. Сборниците, които са писани от много ръце, предоставят най-богатия ни материал за наблюдения и сравнения. И в това отношение бих казала, че са особено важни сбирките в Руската национална библиотека и в Великата лавра и предполагам, че също така и хилендарските ръкописи, които аз, за съжаление, почти не познавам, освен в някакви много откъслечни репродукции, които показват само части от ръкописите. Така че с оглед на днешната критична ситуация, едва ли можем да очакваме получаването от Руската библиотека на необходимите ни качествени копия. А тези, които ни интересуват, аз специално прегледах още веднъж цялата дигитална сбирка на Руската национална библиотека. Нито един, мисля, че от тези ръкописи не е дигитализиран. Така че ние дори в момента не можем да използваме и тази възможност. Преглед на ръкописите от 14 век, които се пазят във Великата лавра, също не ми изглежда за сега много възможен, дано да не е така. И да се разчита на изключително лошите репродукции като замяна в каталога на Матея Матейч и Димитрия Богданович е повече от рисковано като основа за палеографски анализ. От тези репродукции могат да се добият, допускам, много погрешни впечатления от характера на писмото. И също така, за съжаление, палеографския албум, който е публикуван в описа на българските ръкописи от Руската национална библиотека, също не е на никак високо ниво и те също не позволяват достатъчно добра палеографска работа. Аз тук мога само да уточня, че когато се направи този опис, когато се издаде, той се издаде години след като беше завършен
И единствените материали, репродуцирани материали, с които разполагахме тогава, бяха цветните слайдове, които са правени на времето и които за времето си са били сигурно много добри, обаче при печатането на резултата се оказа не добър, да не кажа лош. И колеги, това е края на моето представене, с надеждата, че ще породи някакъв интерес, че ще породи други въпроси и че задава една от нашите основни насоки в работата, която все още ни очаква в рамките на този проект, който ние всички толкова много харесваме и в който работим с такава радост. Благодаря за вниманието. Много ти благодари, Нети. Според мен беше много показателен семинар, много интересен. Давам дума на другите. Отец Козма имаше един коментар, ако е още там, по-добре той да го каже. Да, имам още 5 минутки. Ставаше въпрос към едната бележка за Зограф 106. Поне това се записах. Нали на Зограф 106 имаше две бележки? Зограф 106, това е на Даниил, нали? Да, на Даниил, да. Две бележки. Една с глаголица и една с... Там, където беше помощник и покровител. Това е трета бележка. Трета ли е? Да. Всъщност, тя е четвърта. Той има и други бележки. Там. Добре, тази е... Първи Ирмус. Много уточнение. Въпрос е, нали, в какъв контекст го е използвал. Нали, аз се колебая в своята интерпретация, дали това е, как да кажа, славословие към Йоан Александър или е по-скоро молитва. Ако е молитва, както аз мисля, това би означавало, че това е писано в някакъв особен период, нали, когато има опасност за царя и за царството. Т.е. това би могло да ни наведе и на някаква по-прецизна датировка. Поред мен е писано просто през Великия пост. И това му е звучало в главата, защото това... Добре. Добре това. Нали, казах, аз просто само питам, както казал. Да, разбира се, думите могат да се изкарат от контекста, се използва преким смисъл, нали, без да търсим връзка с химнографията. Но това са вече тълкования, които на базата само на тези бележки, според мен, трудно, освен да пускаме хипотези, нали, нищо по-конкретно аз не бих могъл да кажа от това. Да, благодаря. Моля. Има ли други въпроси, добавки? Пак аз да питам, ако може само за Зограф 45 Феодосий, само там ли се среща или имаше други сведения за другаде някъде? За други сведения, да си призная, нямах възможност или не ми остана време да проверя. Мене също ми се върти в главата и дали за същия Теодосий става дума, защото има хилендарски Теодосий майче. Ама дали е същия, това е много правилен въпрос, защото аз тук нямах възможност просто да проверя всички каталози, да видя дали някъде се засичаше и другаде. Така че въпросът е много резонен. Нямаш предвид конкретен хилендарски ръкопис, а само съвпадението... Не, аз в случая само с този зографски се ограничих и знам, че това, нали, е едно слабо място в презентацията, че не съм потърсила дали има някъде другаде засичане. Ясно. Колеги, може ли аз да се включа? Значи, в крайна сметка, вие знаете, Института по математика и информатика е партньор в проекта, който е технологичен. Ние считаме, че е много хубава тази презентация, защото показа точно в една дълбочина какъв вид изследвания са нужни,
Т.е. как хранилище, което е богато и на изображение, и на изследване на изследователите, т.е. някакви изводи, реално може да помогне за бъдещите изследвания в тази област. Това потвърждава мнението на проекта, че действително това, което правим, ще е полезно като цяло и в бъдеще. Сега в тази връзка само искам да анонсирам, че ние освен в този проект сме участници в един проект инфраструктурен, каза се Клада, и му предстои втора международна конференция, в която една от тематиките е ролята на такива хранилища за подпомагане на изследователската работа на хуманитаристите, и ми се струва, че с Елисавета съвместно бихме могли точно да очертаем, аз ги видях доста неща в тази презентация, какви изследвания могат да бъдат подпомогнати, като има добър илюстрационен материал и добро хранилище. И може би, ако се съгласите, бихме могли наистина и тази разработка да я покажем, защото тя наистина дава основа за и голяма помощ на хуманитаристите, наистина занимаващи се сериозно с изследвания точно на тези ръкописи и точно този период в най-голяма пълнота. Това е само изказване от моя страна. Нали? Не разбирам областта, но ми хареса някои неща, наистина много ясно ги представи Елисавета. Благодаря. Колеги, някой друг иска да... Милена. Айде, Милена. Добър ден. Хвала вам, професорка Мусакова, на овом вас слушати и гледати ваше презентације, право задоволјство. Ево, ја имам један коментар, а онда једно питање у вези са овим зографским рукописом 47, де је дилема да ли је то име писача или је то епитет, односно придев. Ево, мени је пало на памет, мислим, ја не могу да се сетим ни једног записа, а ни једне конструкције где се употребљава придев драги u srednjovekovnom rukopisnom nasljeđu. Uopšte, evo sad sam pogledala i u rečnike crkvenoslovenskog jezika, ja nisam našla primjer da se ta reč baš u takvom postoji, blago, dobri, ali ne dragi. Pa me to možda navodi na misao da ipak treba tumačiti kao njegovo ime. Možda pre nego kao pridev. A drugo je vezano za ove sinajske rukopise, odnosno za monaha Gavrila, eklisijarha Zografskog manastira. Pa šta vi mislite, da li su oni ti rukopisi koje on prepisao očigledno zajedno sa svojim saradnicima, da li su oni u trenutku kada je Jakov želeo da pokloni njih Sinaju dospeli tada u Ser ili su pre toga se našli u Seru? Odnosno, da li je specijalno za darovanje Sinaja, su oni sa Svete Gore preneti u Ser. Da, Милена, много благодаря. Благодаря за комплимента, разбира се. Благодаря за това уточнение, което, нали, аз просто за себе си се нуждаех, нали, да съм наясно. Аз също не смятах, че драги е обращение, което в 14 век, да речем, са го използвали. Така че остава това, което е написано в каталога, че името трябва да го тълкуваме като драгия. Нали? Тук, както казвам, тук филолозите да кажат как стоят точно нещата, но приемаме, че това е име. Колкото до връзката между Яков Серски и тези два синайски триода, аз съжалявам, че в момента няма да мога да отговоря много добре на този въпрос, обаче когато аз подготвях своя доклад и това стана и публикация за тези два ръкописа, там има известен проблем с датировките.
И на мене тогава ми се някак си наложи впечатлението, че изпращането на ръкописите се оказва по-късно, отколкото времето на написване. И това води до допускане, че Яков просто ги е взел, защото ги е намерил готови. А не са писани непременно, така да се каже, по негово желание, за да ги изпрати на Синай. Тук е много важно как ще бъдат датирани тези ръкописи, според мен. Защото се отнася за една много тънка граница, но според сегашните датировки малко не се връзваше с идеята, че това е поръчка на Яков. При това, да, бихме могли да допуснем, нали, че като са писали толкова много ръце, това е поръчка, която е изпълнена бързо, обаче смяната на ръцете не предполага преписване едновременно. Това не са отделни дялове, а това са преходи от страница в страница, от половин. Даже ако погледнете сега, това не виждам кой номер слайд е на екрана ви в момента, но точно на него много хубаво се вижда почерка на... Не е този слайд, извинявайте, там мастилото лъже, но имаше други от слайдовете, на които се вижда как един писач буквално сменя Гаврил. Така че това не е преписване заради бързина. Освен ако не мислим, че Гаврил, който се оплаква от това, че нали, не вижда и така нататък, нали, че някой е трябвало непрекъснато да му помага. Но според мен въпроса опира до една доста по-прецизна датировка на двата синайски ръкописа. Някой ще трябва да ходи в Света Екатерина и да сваля водни знаци и да ги датира наново, според мен. А това е моето мнение за момента. Хвала вам, Куна. Статията, за която говори Елизавета, е достъпна онлайн и вие можете да я намерите. Линк можете да го намерите в страницата на проекта. Може ли? Разбира се. Първо искам да поздравя професор Мусакова за много сложната задача, която си е поставила и изпълни безтяжко, защото водещия параметър на заглавието е Драски манастир, а тя привлече толкова интересен с почерци, ръце, което означава преписвач. Разбира се, сложният е въпрос за имената, прилики, отлики, но тя се докосна и до жанрови особености на кодексите, които разглежда във връзка с почерци и с ръце. Аз мога само да кажа, че здравя. Това е прекрасна лекция, която тя представи. И искам да взема отношение относно бележката. Дали драги старче е едно детерминирано прилагателно във вокативна форма, съгласувано определение към старче, защото при прилагателните във вокатив те са детерминирани. Защото това е говорим език, нека не забравяме, че имаме работа с една приписка. И да не търси в книжовния език на 14 век неща, както Георги, ще го срещнем Георгие. Драгия, драгие, може. Но тогава във вокатив не би било така. Така че по-скоро от драгай с кразия на и, останало е драгай старче, ако добре запомних това, което прочетох. И мисля, че първо трябва да се направи. Какви с корен драг през 14 век? Има ли ги в текстове, които са близки, като приписки, колофони, и излезе. Но според мен е по-скоро съгласувано определение към вокативна форма старче. Така мисля. Благодаря ти още веднъж. Мария. Поздравление за професор Мусаков. Много благодаря. Значи оставаме с двете полярни мнения, така да се каже, за сега. Но добре, значи все пак си заслужава да се помисли по този въпрос. Поне в това отношение мога да се радвам, че въпросът ми не е съвсем невежествен, както казах. И още основателен е основателен, но трябва да си види лингвистично. Да, и да, е... да. Да. Благодаря много. Аз благодаря.
Ако няма други въпроси или изказвания. Още веднъж благодаря Елизавета. Мисля, че днешният семинар е наистина много показателен на колко е важна работата, която сравнява снимки, която ние искаме да направим, макар че сме още в началото на събиране. Следващия семинар ще бъде на 23 февруари. Професор Велинова ще ни говори за Търново като книжовен център, пак в 14 век, пак с вероятно с въпросителен знак. И ще ви очакваме всички, ако желаете да участвате. Благодаря и довиждане!